Здравейте! Новата седмица ще започне с предимно слънчево време. В сутрешните часове на места в горно-тракийската низина и в котловините на югозападна България, където ще бъде почти тихо, ще има мъгла или ниска облачност. Ще духа слаб в Дунавската равнина до умерен западен вятър. Дневните температури още ще се повишат, максимални днес между 8 и 13 градуса, в София около 8-9 градуса. По Черноморието ще бъде предимно слънчево с слаб западен вятър и температури в най-топлата част на деня 9-10 градуса. Много слънце ще има и в планините днес, а вятърът ще е слаб само по най-високите части, умерен от север-северо-запад. Температурите ще се повишат, максималните в курортите ще са около 7-8 градуса, на Алеко ще е 5. През следващите дни в низините и котловините ще е мъгливо, докато в планините и планинските райони ще бъде слънчево и сравнително топло. В четвъртък и в петък ще прониква студен въздух, облачността ще се увеличи и в петък на места ще превали дъжд, а впред Балкана и високите котловини полета и сняг. Такава е прогнозата за времето. Останете с денят започва.